Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Интересен въпрос изпраща Петър Недялков, който, наблюдавайки развитието на автомобилите в последните години, пита защо се налага тенденцията те да стават все по-големи, все по-дълги, по-широки. Това пречи ли на някои писти, като Монако, например, и в същото време със сигурност не помага при изпреварванията, които всички ние искаме да бъдат доста повече. Благодаря му и за добрите думи. Значи, тенденцията автомобилите да стават все по-големи, все по-дълги, от една страна проистича от промените в правилата, примерно широчината на автомобилите е фиксирана от правилата, както знаете, от началото на новия шампионат, предото крило трябва да е 2 метра, вместо 1,80 и така нататък, задното по-високо, по-широко също. А самата дължина на автомобилите се увеличава най-вече заради до някъде пак формата на правилата, възможностите, които правилата дават и естествено аеродинамиката, която в крайна сметка определяща за успеха в Формула 1 отново в много по-голяма степен, отколкото примерно това беше преди няколко сезона, когато всичко зависеше от задвижващите системи. Сега те се изравняват като качества, много са близки примерно задвижващите системи на Ферари, на Мерцедес, видяхме това през миналата година, виждаме го и на тестовете. И играта отново е в огромна степен с потоците въздух, с аеродинамиката, начина по който ще бъде използван този въздух за сили на притискане, оттам за добра работа с гумите, което също е ключов компонент и естествено като минимално челно съпротивление, което пък влияе както на максималната скорост, така и на количеството гориво, което ще се използва и се използва в автомобилите. Тъй, че по-добрата аеродинамична конструкция винаги е тази с малко по-увеличено разстояние между осите, за да може въздуха да бъде използван по-ефективно. Има няколко невралгични зони. Първата от тях е зоната зад предните колела. Видяхме колко много промени бяха направени във всички автомобили в последните години точно там. При дефлекторите, башбордовете, как отвеждат въздуха, как се формират самите струи около пода, как се премахват вихрите зад предното колело. Един от най-големите проблеми на Макларен, който екипа установи, за който научих през зимата и така нататък, е бил свързан с това, че примерно при тях разстоянието между началото на кутията за въздух и предната ос е била твърде малко и не е могло да се играе, да се използват по възможно най-добрия начин тези потоци, нещо, което сега в новия автомобил със сигурност трябва да бъде решено. Това е едната зона. Другата зона е отвеждането на потока въздух към дифузиора, изтеглянето му назад, в задната част на автомобила. Говорили сме неведнъж за наклона на шасито, за това как използва в дифузиора все по-голямо количество въздух, все по-добре го ускорява, примерно автомобила на Red Bull. Това води до падане на лягането, оттам до сила на притискане, изтегляне на струята въздух. Но при Red Bull, примерно за разлика от Mercedes, където ъгъл на наклон, защото е много по-малък, се играе и с някои други компоненти, но въпреки това и при тях има стъпка по стъпка леко увеличаване на дължината на автомобила. Докато аеродинамичната философия на Mercedes, тъй или иначе е такава, че трябва колата да е максимално дълга. Тъй като няма ограничение в правилата за дължината на автомобилите, общо взето се отива към една оптимално, сравнително голяма дължина. Спомняте си, че и Ферари промениха дължината на колата си миналата година, 2018 и 2017, малко по малко става все по-дълъг автомобила. Да, губи се скорост на бавните завои на трасета като Монте Карло, примерно Ферари имаха огромно предимство, Сингапур също преди инцидента между Кими и Фетел през 2017 и така нататък, но предпочетоха да увеличат дължината на колата, за да използват по-добре въздуха и да бъдат по-бързи на бързите писти, на бързите завои. А те са повече, то просто се прави една калкулация, толкова и толкова завои с преминаване от на
със скоростът еди колко си, доеди колко си, толкова дълги прави, тук губим толкова, тук печелим толкова и се взима средното аритметично и се отива при така генералната концепция на автомобила. Факт е също така, че наистина по-дългите коли в малко или по-голяма степен пак затрудняваха изпреварванията, но при изпреварванията сега с тези нови промени, които бяха направени, би трябвало малко да се улесни минаването на една друга кола, тъй като турбулентните опашки стават по-малки, самите турбулентни потоци около колите също се намалиха с серията забрани, за които доста говорихме в отговорите на вашите въпроси. И малко по малко се намират решения на всеки един от тези неприятни ефекти. Но в крайна сметка такава е тенденцията, да видим до кога ще продължи. По-дългата кола дава възможности за по-тесни кутии за радиаторите, което пак е по-добре за аеродинамиката, за движещите системи и така нататък и така нататък. Тъй, че това е общата философия. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.